Здравейте! Искам да ви покажа един елемент от прединдустриалната строителна епоха в България, когато са строени така наречените къщи, паянтови, кирпичени и така нататък, и там са използвани предимно дървени елементи. Този елемент е дъбово дърво, подпорен елемент, който се използвал в горната част на попа, като носеща повърхност допълнително към попа и като естествен елемент, който украсявал така наречените прединдустриални къщи, възрожденски къщи в България и не само в България. Същия тип строителство има и в Турция, Гърция и така нататък. Това е изключително добре запазен екземпляр, който аз в момента доработвам, за да го приведа в автентичния му вид. Работата по възстановяването се касае в това да се изработят тези жлебове. Ето вижте. И съответно попа да бъде вкаран тук в този отвор, за да може да играе ролята на подпора и съответно да украсява външната или вътрешната част на възрожденската къща. Обикновено това нещо е правено с къси брадви, къси малки брадви, е доработвано с тесли. Тук няма никъде използване на някакви механизирани инструменти. Всичко е правено на ръка. Имало е значение кога ще бъде отрязано дървото. Това обикновено е ставало в края на март, защото така по този начин се премахва опасността от гниене, от червясване и така нататък. В много държави има програми, които се изследва и се правят успешни практики за това да се върне обратно част от тази прединдустриална прединдустриална технология за строеж. За съжаление в България това все още не е започнало и все още е на ниво ентусиасти, какъвто съм и аз. Благодаря ви за вниманието.